Искам да съм полезна с нещо на хората. Нещо истинско. Ако може да се появявам винаги, когато някой има нужда от мен. Как да се появяваш? В отделението имаше едно момиче. Анета. С много лоши вени. Винаги, когато й правиха инжекции, тя получаваше кръвоизливи. Защо да не мога да се появявам там и да спирам тези кръвоизливи? Не можеш да ги спираш. Ти не си лекар. Аз не съм лекар, но може. Има и реални хора, които също. Писателите, Екзюпери. Нали, Малкият принц отива на една самотна планета и отглежда една роза. Много самотни планети има. Има.